През цялата история, нашите конфликти са се развивали заедно с технологиите ни, от мечове до ядрени бойни глави. Сега бойното поле е цифрово. Кибервойната се води с код, не с войници, и обхватът й е глобален и невидим. Изкуственият интелект се превърна в най-големия множител на сила, способен да сканира огромни данни, да намира слабости и да стартира атаки в мащаб и със скорост, които никой човек не би могъл да постигне. Алгоритмичният войник никога не спи, никога не се колебае и пренаписва правилата на войната. Границите вече се определят от защитни стени, а заплахите могат да дойдат от всякъде, от самотен хакер или от автономен изкуствен интелект. Фронтовата линия е навсякъде, в нашите електропреносни мрежи, банки, болници и дори телефони. Старите граници между война и мир, цивилен и боец се размиват. Докато навлизаме в тази нова ера, трябва да преосмислим какво означава да защитаваш една нация в свят, където следващата атака може да дойде от ред код. Кибервойната не е само за самотни хакери в тъмни стаи. Тя е стратегически инструмент за нациите да нарушават или унищожават критична инфраструктура. Една кибератака може да изключи електропреносните мрежи, да изпразни банкови сметки или да парализира болници, причинявайки хаос без нито един изстрел. Методите варират от DDoS атаки и зловреден софтуер до фишинг и ransomware, експлоатирайки нашата зависимост от технологиите. Целта е контрол на информацията, основните услуги и общественото възприятие. За разлика от традиционните войни, киберконфликтите са фини, постоянни и често неоткриваеми. Атакуващите могат да внедрят цифрови спящи агенти и да чакат идеалния момент за удар. Това създава състояние на постоянно цифрово напрежение, при което всяка нация трябва да бъде бдителна. В тази нова реалност границата между мир и война винаги се променя. Кибервойната не е бъдеща заплаха. Тя вече е тук. През 2007 Естония се сблъска с масирана кибератака, която парализира нейното правителство и финансови системи, показвайки на света колко уязвимо може да бъде едно цифрово общество. НАТО отговори като създаде център за киберотбрана в Талин, признавайки киберотбраната за също толкова жизнено важна, колкото сухопътната, морската или въздушната. Продължаващият конфликт в Украйна е първата истинска хибридна война, където кибератаките и физическите битки са преплетени. Атаката NotPetya, маскирана като ransomware, се разпространи от Украйна и причини милиарди долари глобални щети. Кибератаките в Украйна са насочени към военни комуникации, електропреносни мрежи и обществения морал, често синхронизирани с физически нападения. Това не са изолирани хакерски атаки, това са актове на война, доказващи, че цифровите и физическите бойни полета вече са неразделни. Изкуственият интелект революционизира кибервойната, трансформирайки както атаката, така и отбраната. Изкуственият интелект може да анализира огромни потоци от данни в реално време, откривайки заплахи и предсказвайки движенията на врага по-бързо от всеки човек. В отбранителен план, системите с изкуствен интелект търсят фини признаци на атака, изолирайки заплахите, преди да причинят щети, като имунна система за цифровата инфраструктура. В настъпателен план изкуственият интелект захранва автономни дронове и зловреден софтуер, които могат да идентифицират и експлоатират уязвимости без човешка намеса. Скоростта на конфликта, задвижван от изкуствен интелект, изпреварва човешкото вземане на решения, повдигайки етични въпроси относно контрола и отчетността. Войните могат да бъдат спечелени или загубени за микросекунди, тъй като системите с изкуствен интелект се дуелират със скоростта на машината. Делегирането на власт на автономни системи е рисковано. Кой е отговорен, ако изкуствен интелект се насочи към грешен обект? Докато изграждаме тези цифрови войници, трябва да се изправим пред реалността, че тяхната логика и скорост са фундаментално чужди за нас. България, както всички съвременни нации, е дълбоко свързана и дълбоко уязвима. Критичната инфраструктура, енергетика, вода, здравеопазване, финанси се управляват цифрово, което я прави основна цел за кибератаки. Една единствена атака може да потопи региони в мрак, да наруши работата на болници или да дестабилизира икономиката.
Сложната геополитика на Балканския регион добавя риск, като спонсорирани от държавата атаки вече са насочени към съседи. Като член на НАТО и ЕС, България е примамлива цел за противници, тестващи устойчивостта на Алианса. Вътрешните слабости, устарял софтуер, липса на специалисти по киберсигурност и ниска обществена осведоменост създават повече възможности за нападателите. Дори прости фишинг имейли могат да отключат достъп до жизнено важни системи. Киберотбраната не е просто техническа. Тя е въпрос на национална сигурност и устойчивост. Разбирането и справянето с тези уязвимости е от съществено значение за бъдещето на България. България изгражда многослоен цифров щит, за да защити своя суверенитет. Централизирани институции за киберсигурност наблюдават заплахите, споделят разузнавателна информация и координират бързи отговори в различните сектори. Инвестирането в човешки таланти е ключово, обучение на експерти по киберсигурност чрез университетски програми и състезания. Намалявайки зависимостта от чуждестранен опит, България разработва собствени решения, съобразени с нейните уникални нужди. Международното сътрудничество е жизнено важно. България участва в киберучения на НАТО и ЕС, учейки се от съюзници и тествайки защитите в реалистични сценарии. Страната също така проучва системи, задвижвани от изкуствен интелект, за автоматизиране на откриването и реагирането на заплахи. Чрез възприемане на напреднали инструменти и сътрудничество, България се стреми да предвиди и неутрализира заплахите, преди те да ударят. Целта – устойчива, адаптивна отбрана за все по-автоматизирано бойно поле. Сред цялата технология, човешкият елемент остава най-критичната част от киберотбраната. Най-силната защитна стена може да бъде премахната с едно небрежно щракване. Всеки гражданин е защитник на фронтовата линия. Киберсигурността е отговорност на всеки. Простите навици, силни пароли, двуфакторно удостоверяване, скептицизъм към подозрителни имейли формират гръбнака на националната сигурност. Общественото образование и цифровата хигиена са също толкова жизнено важни, колкото всяко техническо решение. Нуждаем се от повече млади хора в киберсигурността, бизнес лидери, които да дават приоритет на цифровата безопасност, и политици, които да балансират сигурността с поверителността. Тъй като цифровите конфликти стават все по-автоматизирани, човешката интуиция и етичната преценка стават още по-важни. В крайна сметка бъдещето на киберотбраната зависи от нашата колективна бдителност и мъдрост. Невидимата война се води от всички нас. Нашите избори ще оформят дали нашето цифрово бъдеще ще бъде сигурно или уязвимо.